Добър вечер, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ. Вие сте с предаването Здравословно. Здравейте, приятели на Здравословно. Знаете, че акцент в предаването са глобални, големи здравни проблеми, медицински проблеми и здравни, организация на здравеопазване и така нататък. Но тъй като има страшно много хора, които в съприкосновението си с здравната система са усетили, че са били ощетени или са усетили някаква несправедливост, реших по-често да ви срещам с специалист по медицинско право, за да можем в диалог и вие, като поставяте въпроси към съответния специалист, да си изяснявате някои проблеми, с които сте се сблъсквали и на които не можете да намерите решение. Тази вечер съм поканил един специалист, който вече вие много добре познавате. Това е доктор Мария Петрова, юрист, специалист по медицинско право. Добър вечер отново. Добър вечер, доктор Дианов, на вас и на вашите зрители. Благодаря отново за поканата и вярвам, че и този път ще бъдем полезни на зрителите. Да, между другото, вие станахте известна на цяла България вече от предаването Здравословно. Чувствате ли се удовлетворена? Това до някъде може само да ме ласкае. Удовлетворена ще се чувствам тогава, ако освен популярна съм станала и полезна. Мисля, че е така и тепърва ще набира вашия потенциал в това да помагате на хората с вашите компетентни юридически съвети в областта на медицинското право. Тепърва ще набира все по-големи възможности, по-голяма сила. Като една снежна топка, която тръгва да се търкаля. Факт е, че е така. Това може само да ме радва, въпреки че ми носи огромна натовареност и отговорност. Истина е, че в България все по-малко хора знаеха за медицинското право, за правата си, за отговорностите на лекарите. Да. Но благодарение на един такъв чудесен проект като вашия и на съвместната ни работа, вярвам, че вече все повече нараства броя на пациентите, които са запознати, информирани с правата си и са склонни да ги търсят, разбира се, по най-подходящия начин. Точно така. Освен интересната тематика, която разглеждаме, предаването Здравословно и аз като водещ на това предаване имаме уникалния шанс във ваше лице да представяме един изключително компетентен специалист, който има и много добра визия. Това е също много важно. Много ви благодаря. Хората ви харесват лого. Винаги ми правите комплименти. Благодаря ви. Вярвам, че визията в случая не е водещото. Ще се надявам да бъдем полезни с съвети, пък ако сме и приятни на зрителите, това още повече ще ни радва. Добре, после ще ми кажете дали за една жена кое е по-важно, да бъде много сериозна пред хората и да бъде действително да оценява страшно много като специалист или въобще да се харесва като жена. Но сега не го казвайте това. Не мога да отговарям от името на всички жени, мога да отговоря само от свое име и ще ви отговоря след предаването. Добре. Сега, темата днес сме озаглавили последния начин. Отговорност на лекаря, лекарски грешки. Дайте, колеги, темата. Лекарски грешки и информирано съгласие. Нека да изясним първо тези понятия. Отговорност на лекаря. Аз предлагам, когато говорим за отговорност на лекаря, да започнем първо от това обществено познато понятие лекарски грешки. Добре. Защото в обществото неименуемо хората се сблъскват с него. Държа да подчертая, че нито лекарите, нито юристите са дали определение на лекарските грешки. Тоест легална дефиниция няма. Хубаво е хората, когато подават жалби някъде, да не пишат въпроси като има ли лекарска грешка или няма такава, защото никоя институция, никой орган в страната нямат право да отговорят по този начин. Извън това, лекарските грешки ние, специалистите по медицинско право, познаваме като лоша медицинска практика или използваме така един термин, къде от латински, къде от английски, medical malpractice. Като malpractice буквално означава наистина лоша практика. Лекарските грешки е хубаво да се знае нещо важно за тях, че не всяко увреждане е вследствие на грешка. Повтарям, тук говорим за лекарски грешки, просто защото е общо достъпен термин, за да не навлизаме в други детайли. Трябва да се прави разграничение между лекарската грешка и компликациите, т.е. усложненията, които могат да настъпят във всеки
един момент на всяка една операция, интервенция, лечение, няма значение за какво говорим. И оттам вече, като имаме някаква яснота по какво е това лекарска грешка, идва въпроса и за отговорността на лекаря. Нека обаче да засегнем един друг аспект в това. Да. Какво всъщност, с какъв смисъл се изпълва тази квалификация? Неизпълнение или лошо изпълнение на задълженията в случая на медицински персонал към даден пациент? Значи, когато говорим за неизпълнение или за лошо изпълнение на медицинската услуга, услуга, тогава в такива случаи имаме на лице между пациента и лекаря, има един неформален, ненаписан договор. Когато вие отидете при лекар, устно договаряте какви са условията, как ще протече вашето лечение. Той ви обяснява каква ви е диагнозата, какви са рисковете, какви усложнения може да има, нали, това в етапа и във връзка с информираното съгласие. И когато един лекар извърши нарушение при предоставянето на този тип медицинска услуга, той носи договорна отговорност по смисъла на Закона за задълженията и договорите. Това е по този закон. Закона за задълженията и договорите. Така. Това е във всички случаи, в които едно лице, всяко лице, което е потърсило медицинска помощ, е пациент, т.е. всеки пациент, когато отиде при лекаря си, нали, хората са свикнали договорите и договорните отношения по-често да се развиват на хартия, но е факт, че те са във всяка една сфера на услугите, а медицинските услуги също попадат в това. Когато има издадена влязла в сила вече някаква присъда, имуществена отговорност ли само има? Когато говорим за присъда, говорим за наказателна отговорност. Не, в случая не присъда. Отговорност вече финализирано е. Този иск е финализиран чисто юридически, който е повдигнат от гражданина. Чисто юридически, когато едно лице предяви иск, то не е длъжно да посочва каква е правната му квалификация. Тоест, ако един човек иска да потърси отговорност от лекаря си чрез съда, говорим за гражданско производство, когато няма, нали, престъпление, тогава той трябва да опише всички факти, които са свързани с лечението му, по какъв начин са протекли отношенията му с лекаря, за да може съда да прецени. Вече хубаво е, ако се консултират с юрист, да може, нали, такъв тип документ да бъде изготвен качествено, така има и по-голяма тежест. За това, което попитахте, аз ви разбирам, че имате предвид за обезщетенията, обезщетенията, точно така. Значи, за да получи обезщетение, когато говорим за договорната отговорност, тогава лицата могат да търсят само имуществено обезщетение. Не може при договорната отговорност да се търсят неимуществени вреди. Това какво означава за пациентите? Ако те са били потърпевши на едно такова действие, когато лекаря не е спазил задълженията си по техния договор да ги лекува по начина, по който е казал, могат да предявят такъв тип иск, като представят всички доказателства, разбирайте разписки, фактури, каквото им е издадено за тяхното лечение, и да искат от съда да получат тези имуществени вреди, които са им нанесени. Деликатна отговорност какво означава като понятие? Деликатна отговорност няма, но има деликтна отговорност. Да. Това е състав, отново е от Закона за задълженията и договорите, правен институт на непозволеното увреждане. Непозволеното увреждане е много интересно, когато коментираме отношенията между лекар и пациент. Важно е да се знае, че голяма част от исковете, които се предявяват, са именно на такова основание. Да. За да може един гражданин да предяви такъв иск, той трябва да е бил пациент, разбира се, да е лекуван несъвместимо с нормативната уредба и с добрите практики за полагане на медицински грижи. Едно изключение има тук в доказателствената тежест на такъв тип процеси. Увреденото лице не е длъжно да доказва, че увреденото лице е длъжно само да представи, че е увредено,
да обясни в каква е причинно-следствената връзка между отношението на медицинския персонал и неговата увреда, докато вината на лекаря тук се презумира. Т.е. съда приема, че лекаря е виновен и в доказателствена тежест лекаря трябва да докаже, че не е виновен. Т.е. изначало съда приема лекаря или медицинския персонал в такъв тип искове за виновни. Разбира се, вече доказателствата правят изхода на един процес. Кажете във вашата практика по отношение на информираното съгласие, какъв е най-големият проблем, с който се сблъсквате? Най-големият проблем с информираното съгласие е непознаването му и от страна на пациентите, и от страна на медицинския персонал. И лекарите не знаят какво е точно информираното съгласие, представят на пациентите, грубо казано, едни бланки, в които постоянно в много точки се опитват така да избягат от отговорност, нещо, което няма доста как ситно написани, на тъмна хартия понякога, в затъмнено помещение, поради липса на добра светлина. Това са, разбира се, допълнителни фактори, които правят процеса по-неефективен. Ако разглеждаме информираното съгласие, то не би следвало да гледаме на него като просто един документ, на който някой се е подписал с още някаква информация. Информираното съгласие е един процес. Това е един процес, в който лекаря поетапно уведомява пациента какво предстои, какво се случва. Това е една гаранция за правата на пациента, за това, че той има правото на своя информиран избор. Закона за здравето го регламентира. И именно това информирано съгласие трябва да приключи с даването на съгласие от страна на пациента. Големия проблем тук е, че понякога в събързаното ежедневие, понякога в това, че не познават задълженията и правата си. И двете страни не навлизат в детайли в процеса, подписват се едни, да ги наречем формални информирани съгласия, формални в смисъл, че те не носят наистина, не дават правото на информиран избор на пациента, затрудняват процеса. Тоест в случая, когато формално е постъпено и подписан такъв документ, информирано съгласие, ощетения във всички случаи, в повечето случаи е пациент. В повечето случаи е пациента, но ощетен може да бъде и лекаря. Защото много често, когато се предявяват искове срещу лекари, лекарите си мислят, че информираното съгласие ги брани и не дава възможност на тях да им бъде потърсена отговорност. Добре процеса на информираното съгласие и добре оформения краен документ, който пак подчертавам, не е самото информирано съгласие, гарантират правата и на двете страни. Хубаво е гражданите, когато постъпят в болница за планово лечение, да се информират за всяка една точка от лечението, да зададат всички въпроси, които ги вълнуват без притеснения. Разбира се, хубаво е предварително да са се консултирали с най-малко 2 специалисти по проблема, за да може от всякъде този процес да бъде обхванат и да има все по-малко хора, които се оплакват от това, че аз не знаех, че ще ми се случи така след дадена интервенция или операция. В много от бланките има празно поле, в което те могат да запишат своите въпроси, на които лекарят е длъжен да отговори, а не просто да се подписват в бързината, в притеснението си и след това да казват, на мен не ми беше ясно. А какво могат да направят, ако нещо не им е ясно и решат все пак да не е категорично? Техният подпис да не е категоричен, например, с особено мнение. Могат ли да напишат долу такова нещо? С особено мнение няма как да подпишат такова нещо, защото самата бланка, която болниците предоставят, за съжаление подчертал, представлява декларация. С която те се подписват, че са информирани за определени точки, които съдържа самата бланка. Но има полета, в които те могат да напишат кое от целия етап на информирано съгласие не им е станало ясно и да зададат допълнителни въпроси. Много често ми се случва да виждам такъв тип бланки точно в тази част празни. Голям парадокс е, че ми се случва да виждам и информирани съгласия, които са празни по отношение на диагноза, рискове, усложнения, което обезсмисля подписването на такъв тип документ, защото показва, че процеса, по който е трябвало да се извърви, докато стигнем до крайния етап, именно даването на съгласието не е извършен както трябва и
това нещо страдат и лекарите, и пациентите. Добре, аз ви предлагам на вас и разбира се на уважаемите зрители днес да отделим повече време за консултации в ефир. А вие в процеса на разговори и диалога с зрителите ще изяснявате някои от проблемите. Ако имате нещо важно, кажете сега. През това време колегите ще изпишат телефоните. Да обърна внимание на това, че много често хората търсят решение на проблема. Като се каже лекарска грешка, хората търсят решение на проблема в различни институции и опитвайки се да дадат така един по-медиен, да го наречем, образ на проблема. За съжаление обаче, както във всичко и в нашата страна и за такъв тип огромни проблеми, всяко чудо е за 3 дни, шуми се и след това се забравя. Моят съвет към пациентите, които смятат, че са станали потърпевши, е да потърсят правата си при специалист, защото статистиката показва, ние за съжаление в България нямаме статистика за това нещо. Голяма част от лекарите все още отричат, че може да съществува лекарска грешка, а факт е, че само който не работи, той не греши. Хубаво е да се знае, че в Европа има фондове за обезщетение на такъв тип пациенти, че там лекарите признават, че е възможно някой да сгреши, но понасят отговорността, обезщетявайки пациента, доколкото е възможно това. Статистиката е плашеща. В Англия 70 000 човека умират от лекарски грешки. В Германия това число е значително по-малко. На година. А в Германия са 17 000 души смъртност от лекарски грешки за една година в Великобритания. По статистика. Англия или острова целия? В Англия съм записала, не знам, статистиката много, 70, това е смъртността публикувана в интернет. Световната здравна организация постоянно армира за такъв тип проблеми. Просто хубаво е българските пациенти да обръщат повече внимание на тези неща. Уважаеми зрители, имате възможност и чрез социалната мрежа Facebook в групата Приятели на здравословно да задавате въпроси и днес ще почнем именно с един такъв въпрос. Слушайте една госпожа какво е написала. Сестра ми беше здрав и жизнен човек. На еди коя си дата я оперираха от тумор в главата в София. След около месец докторите казаха, че може да я изпишат в близките дни. След 2-3 дни отиват близките да я видят, въпреки усилията им не е реагирала по никакъв начин. На следващия ден подготвят документите за изписване и докато ги подготвят, тя почива. Въпросът ми е, как трябва да се постъпва с болния, след като е завършила пътеката? Къде да продължи лечението? Значи, това сме го коментирали преди. Пак казвам, че това, че чисто финансово едни средства са изчерпани, далеч не означава, че някой е оздравял. Човешкото здраве не е константа, не може да бъде ограничавано във времето, не можем да ограничаваме процеса на оздравяване или подобряване в определени дни. За съжаление, голяма част от болниците и нормално в същото време като търговски дружества да се опитват, грубо казано, да изписват пациенти, които не са в състояние. Хубаво е в такива случаи да не се подписва епикризата, да се изрази едно несъгласие, защото там трябва да се отбележи в какво състояние се изписва този човек. Ако няма подобрение, в зависимост от усложненията и състоянието, да бъдат повикани специалисти, да бъде насочен към друго отделение, но е недопустимо просто защото е изтекла клинична пътека за човек, който по никакъв начин не е подобрил здравето си или дори напротив го е влошил, просто защото пътеката изтича да бъде дехоспитализирана. Още повече се усложнява ситуацията, когато от една болница в един и същи ден даден пациент се изписва и трябва да постъпи в друго лечебно заведение за долекуване, а всъщност майче няма такава юридическа възможност в момента. Няма такава възможност и това е една от големите слабости на здравната ни система. Голяма слабост е, защото не всички болници разполагат с звена да обхванат състоянието на даден пациент, не разполагат с такъв тип отделение и превеждането от една болница или от едно отделение в друго в същия ден наистина представлява проблем. За съжаление, този проблем може да бъде решен само чрез промяна на нормативната уредба, за което към настоящия момент докато не се промени нормативната уредба, на практика знаете ли какво става? Става документална измама. Тези, които изписват пациента, тъй като се знае, че той ще постъпи в друга болница за, примерно, да кажем, пулмология, бил е в неврология,
получил е някакво усложнение в дихателната система и записват, че е изписан предишния ден. Това е документална измама. Да, това е точно така. Хубаво е и пациентите... За да може наистина пациента да влезе да постъпи веднага за лекуване. От една страна, нали, хуманния мотив и подбуда не могат да бъдат оправдания за това, че все пак се извършва престъпление. Нали. Документните все престъпления са уредени. След като не е уреден този въпрос. От една степен е така. От друга степен не мога да се съглася, че търсенето на такива вратички и начини да бъде избегната нормативната уредба всъщност подобряват системата. Напротив, докато не излезем и не кажем какви са проблемите, а търсим просто заобиколни начини, няма как да бъде подобрено състояние. Започваме разговор с зрителите по телефон. Разбира се, тези от вас, които, уважаеми зрители, решат и ползват интернет, да зададат въпроса, по-кратичък обаче да е, и в социалната мрежа могат да го направят. От тук нататък ще отговаряме вече на въпроси на зрителите. Моля ви, намалявайте звука на телевизора, за да е ясен сигнала, задавайте кратки и ясни въпроси, за да може доктор Петрова да ви отговори съсредоточено, кратко и ясно. Слушам ви. Вие сте първия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Обаждаме се от Сливен. Добре. Преди месец бяхме отишли в болницата в София за хематология. Хематологичното отделение ни приемат за преглед и ни остават в болницата за един ден да ни направят изследване, да ни изпишат. А ние не лежахме в болницата. Просто ни приеха, пуснаха изследване и казаха, че нищо няма, а се получават семени по краката и казаха да се променим обличането на дрехите, да не ходим с зънки, защото това се получава... Ясен ли е въпрос? Не. Още веднъж изяснете въпроса съсредоточено и основните неща в това, което искате да питате, доктор Петрова. Искаме да попитаме как може да не водят в болница да лежим и да ни изпишат примерно на следващия ден, а ние да не сме лежали въобще в болницата. Да. И нямаме никакво лечение приложено. Да, ето това е също, което повдигнахме миналия път. Да. Документална измама отново. Отново и за съжаление, съжалявам, че затворихме телефона да попитаме пациентката на свой ред какво е направила. Дали тя е останала кажете какво да направи. Така безучастна на това, голяма част от пациентите не реагират по никакъв начин. Какво да направи тази жена? Значи в такава ситуация, когато тя трябва да бъде хоспитализирана, има направление или има индикации за това нещо, тя трябва наистина да потърси отговорност от лекуващия си лекар, от този, който е приема, от този, който съставя нейната история на заболяването, от началника на клиниката. Тази отговорност? Значи, може да се обърне към началника на клиниката като за начало, към главния лекар на болницата, може да потърси съдействие на юрист, но няма как аз да отговарям, нали, защо я има тази порочна практика, при положение, че един от потърпевшите е останал в такава ситуация без никакви действия. Наистина не би следвало да се получава така. Да. Отново казвам, че клиничните пътеки и начина за финансиране може би не е най-удачния. За съжаление, към настоящия момент е единствения възможен и е хубаво ние да се ориентираме, да си търсим повече правата, ако искаме нещо да се подобри, да вървят нещата в здравната ни система към по-добро. Затова как са реагирали в клиниката по хематология, не мога да отговоря. Добре. Следващия зрител. Вие сте? Слушам ви. Вие сте? Ало? Да. Искам да попитам за онкологично болните. Така. Когато по изследвания, по кръв, по всичко показва, че човека е болен от рак, защо докторите го викат и му правят операция, взимат му 5000 лева, след 15-20 дена пак го викат за операция, но понеже не може да стигне до София, човека си остава и след 15-20 дена човека умира. Защо му взимат пари, 5000 лева, като го виждат, че след 15-20 дни, месец човека умира? Защо му взимат тези 5000 лева? Господине, чувате ли ме? Чувате ли ме? Да. Преди да ви отговори доктор Петрова. А вие защо ги давате? Нали сте здравно осигурен? Доктора каза, ще направим операция, там прешлеме на гръбнака трябва да се намести, защо взимат парите и след 20 дена човека умира.
Да, Вие от рак никой не се излекувал. Вие повдигате така. един частен въпрос. Първо, това не е вярно, което казвате. И второ, повдигате един частен въпрос. Сега, дали 100% това отговаря на реалността, ние не можем да бъдем съдници тук. Нека да коментираме но нека това, доктор Петрова да каже. което казва пациента. На първо място, ако сте здравно осигурен, трябва да проверите дали тази операция влиза в пакета услуги, които можете да получите като такъв и дали трябва да доплатите нещо. Категорично не съм съгласна с това, че щом някой е болен от рак, това означава, че не може да се лекува и да бъде излекуван. Не малко са примерите за това и хубаво е българското общество така митува това, че ако някой е болен от рак, едва ли не той вече Предаването е пътник. здравословно достатъчно прави по медицинската и здравната култура на хората, за да... Трябва да променим това. От друга страна мога да коментирам, че всяко едно действие, което лекарите извършват, е с цел подобряване на здравословното състояние. Но никой не може да даде гаранция за една операция, било за онкопациент или за някакъв друг, какво ще се случи след 20 дни. Безспорно има толкова тежки заболявания, които дори след лечението не се повлияват. Но по-добре ли ще бъде, ако лекарите просто като чуят една диагноза, дигат ръце и дори не правят опити да спасят живота на някого? Мисля, че просто е абсурдно да мислим в тази посока. Всеки един опит да се подобри качеството на живот или здравето на някой си заслужава. Отделен въпрос е дали гражданите трябва да заплащат допълнително или не. Но не можем да отписваме пациенти просто поради това, че диагнозата им е тежка. В случая, като лекар вече разсъждавам, в случая вероятно става въпрос, просто разсъждаваме по този казус. Вероятно става въпрос за операция на метастаза, защото човека спомена за гръбначния стълб. Много от карциномите с различна локализация, например един такъв е карцинома на дебелото черво и на простатата особено, които дават метастази по гръбначния стълб, по прешлените. Всъщност, вероятно оперирана такава метастаза, която е предизвикала много силни болки и е влошавала качеството на живот на пациента. Абсолютно. И пак подчертавам, не може една диагноза... Тоест основният процес е останал. Това исках да кажа. Да. Че основното заболяване е останало без да бъде лекувано. Но всяко едно усилие на медицинския екип да подобри, пак казвам, качеството или здравето на някой е абсолютно оправдано. Няма как да отписваме пациентите толкова лесно. Абсолютно правилно е това. Следващия зрител. Вие сте. Ало, добър вечер. Добър вечер. Моето лично мнение е, че докторите са като адвокатите. Тая лична, че адвокатите само ограбват, а докторите и ограбват и морят. Не ви чувам ясно, господине. Плюс това познавам ви по гласа. Обикновено така започвате с много неясна цел на вашия въпрос. Неясна дикция и ще ви моля, поне споменавайте от кое населено място се обаждате, уважаеми зрители. Следващия зрител. Вие сте. Слушам ви. Намалете звука. Слушам ви сега. Добър вечер, господин. Добър вечер. Обаждам се от Огняно. Да. Знаете къде съм ви. Така. Сега. Просто тази вина, където се обади там за левовете, за тия хора, където се обадиха за левовете, значи вие горе сте много далече от истината в здравеопазването. Тия хора така намъкнат нас, така ни свалят, че просто не може да разлезе за костата. Наистина, взимат много пари. Никой не следи какво става. Не знам. Господине, имате ли да питате нещо конкретно? Какво става дума е, че аз ви кажа, че има много неща, които... Вижте, не се обажите, когато не можете да изразите така правилно това, което искате да попитате. Особено когато атакувате и някой, че не знае за какво става въпрос. Едва ли има по-добре хора, които знаят по-добре нещата как стават, лекарите и тези, които са непосредствено в лечебния процес. Така че много добре знаем какво е положението в България и затова правя тези предавания. И затова ви помагам по този начин с помощта, разбира се, на юриста и консултанта и
специалиста по медицинско право. Това го правим заради вас. Така че питайте малко по-ясни и по-конкретни неща. Следващия зрител. Слушам ви. Ало. Слушам ви. Ало. Да, вие сте. Вие сте, говорете. Добър вечер. Добър вечер. Само за добър вечер да се обади някой. Слушам следващия зрител. Можете да ползвате, повтарям, имате възможност, тъй като телефоните гледам, че непрекъснато светът и са заети и социалната мрежа. Приятели на здравословно. Слушам ви. Добър вечер. Добър вечер, госпожо. Предаването на СКАТ ли? Да, предаването на СКАТ. Много се извинявам, искам нещо да запитам. Може ли да се отнеса? Можете, телефоните са директни. Ами нали трябва да го... Моля? Искам да запитам, преди известно време беше обявено, че на тест лентите на диабетиците ще бъдат увеличени на 300 броя. Така. Защо сега продължаваме на 150 броя, които са? Искаме отговор от кога ще бъде увеличен бройката на тест лентите. Можете ли да кажете по този въпрос? За съжаление не мога да отговоря конкретно на въпроса от кога. Това решение е на Министерството и аз съм запозната за това, че имаше такова обещание за промяна, която касаеше не само болните от диабет, но тях в частност с броя на тест лентите. Да. За съжаление това не зависи от мен. Хубаво е, ако имат такъв проблем, вярвам, че могат да се обърнат към Министерството, защото колкото повече хората смятат, че такъв тип инициативи не си струват, хубаво е хората, които имат власт, да знаят за проблемите, за да могат да ги решат. Утре, госпожо, ви обещавам, че ще строя в две редици министъра на здравеопазването и шефа на Националната здравноосигурителна каса и ще им задам този въпрос и ще им кажа да го решат. Така че въпросът трябва да е към тези институции. А не да ни казвате, искам отговор от вас. Разбирате ли? На драго сърце щяхме да дадем отговор, ако това зависеше от нас. Още повече нямаше да стигаме до там да даваме отговори. Най-вероятно щяхме да сме предприели действия. Скоро време или в предаването, или в печатните издания, или в сайта Здравословно ще имате отговор по този въпрос. Да. Сега правим кратка рекламна пауза. Продължаваме нашия разговор с юриста, специалиста по медицинско право, доктор Мария Петрова. Следващия зрител. Слушам ви. Вие сте. Ало? Слушам ви. Здравейте, доктор Стоянов. Здравейте. Обаждам се от село Съдиево, община Айтос. Добре. Област Бургаска. Добре. Чувате ли ме? Много добре. Редовно гледам вашите предавания. Искам най-напред да благодаря за присъствието на Мария Петрова, да й пожелая всичко добро. Радвам се, че се е издигнала на това ниво и с достоинство носи името на баба си Мария. Желая и здраве и успех за напред. Тя го има успеха, но лично щастие. Сега, аз съм онкоболна. Преминах всички етапи, никъде стотинка не са ми поискали. Карцином на гърдата, преминах химо, лъчетерапии, всички процедури. 3 години съм на живото спасяващи лекарства. Но проблема е такъв. С нашите европейски заплати ми е трудно отиването до Бургас. Не е като да има по всяка паланка, нали, здравно заведение. Много ми е трудно. Мога ли, искам въпросът ми е към Мария Петрова с следния. Мога ли да се откажа от по-нататъчно лечение? Подлежа ли на санкции или не? Това е интересен въпрос. Много интересен. На първо място искам Ако така по-добре тия пари аз да се ги използвам здравословно, да се живея на тия разходки, градинката си да гледам, от 3 години се носят тухлата, знаете, под мишницата и надеблената ръка, но се чувствам жизнена, бодра. Благодарна съм на всички лекари, на лични, на онкологи, на химиотерапевти. Благодарна съм и на вашето предаване. Гледах Мария Петрова и в друго предаване, няма да направя реклама, те ни дадаха думата. Желая и всичко добро. Добре, благодаря. За разлика от други предавания, при професор Дианов винаги ми дават думата. Искам да ви благодаря първо за милите думи. Сега на въпроса.
Моя съвет е, да, вие винаги може да се откажете от вашето лечение, всеки един пациент може и не подлежите на санкция. Знаете, че вече дори когато пациентът е приет за определен период от време в болницата, може по всяко едно време, без да подписва тази декларация, която съществуваше преди, че ще заплати сам лечението си, да напусне лечебното заведение и да се откаже от лечението си. Но от друга страна, аз мога само да се радвам, че вие се чувствате добре. Вярвам, че това е в резултат на ефективните грижи на медицинските специалисти, които те са положили спрямо вас. Ако толкова проблема е финансов, може да се намерят други решения, за да продължите това лечение, защото вие сама споделяте, че очевидно има ефект. Вие сте благодарна на своите лекари. Обърнете се към Агенция социално подпомагане. Вярвам, че ще се намери начин да продължите да се лекувате. Разбира се, пак казвам, ваш избор е, ваше желание, ваша воля е да прекратите лечението си, но не ви съветвам да го правите. Точно така, и аз не я съветвам, още повече, че онкоболните са поети от държавата лечението им. Става въпрос за транспорта от Бургас до съответно. Поради тази причина аз ви моля, ако можете да намерите мои координати или да се свържете с Агенция социално подпомагане. Вярвам, че може да се намери решение на този проблем. Не може просто заради едните пътни разходи да оставаме гражданин, който има ефект от лечението си, пък и да нямаше. Хубаво е този тип заболявания да са в постоянен контрол, да се лекувате. Не ви съветвам да прекъсвате лечението. Може да го направите. Най-малкото, за да може по-дълги години да обработва градинката си. Дай Боже да сте жива и здрава, още дълги години. Ще се намери решение на проблема. Свържете се с мен или с специалист. Аз искам да кажа и още нещо, тъй като госпожата направи такъв коментар. Не може, госпожо, и не може, уважаеми зрители, такива високо специализирани болници и лечебни заведения, които лекуват толкова сложни заболявания, каквито са онкологичните, да има на всяка паланка, както се изрази госпожата. Просто трябва в България обаче да има една равномерна логистика на такива заведения лечебни, за да може да има достъп всеки един независимо от кой край на България, да има бърз достъп до такава болница. Не може до всяко село да има онкологична болница. Разбира се, и още повече, още нещо. Госпожата спомена, че така тези средства могат да бъдат инвестирани другаде. Не ви познавам, не знам какъв е проблема и изобщо какво е състоянието, но смятам, че няма по-добра инвестиция от това човек да инвестира в здравето си. Потърсете решение, вярвам, Нека че да печелим време. Следващия зрител. Вие сте телефона загря. Много ви търсят. Слушам. Ало? Слушаме ви. Добър вечер, професор. Добър вечер. Добър вечер. Говорете. Искам един такъв въпрос да задам на вашата събеседничка. Пенсионер съм по болест. Сега му се налага да си правя изследвания за ТЕЛ и при който и доктор да отида, всеки доктор казва, че трябва да си платя изследването. Здравно осигурена ли сте принципно? Да, здравно осигурена съм. А какъв тип е изследването? Трябва да направя, понеже сега скоро ми откриха и нещо като Паркинсон. Трябва да си платя снимката, скенера. Трябва да си платя велоелгометрията. Так, имате и исхемична болест на сърцето, така ли? Да. Вижте, не мога да коментирам под какъв претекст някой ви е искал тези средства, но част от изследванията, които споменахте, наистина са доста скъпоструващи и не винаги се проемат в различните клинични пътеки. Не мога да коментирам, защото не съм виждала медицинската ви документация. Консултирайте се с специалисти и се насочете към тези изследвания, които ви се полагат по каса. Да. А за всички останали, така или иначе, ако не платите, няма как да бъдат... Не само това, мисля, че клиничната пътека за Паркинсон покрива образната диагностика. Консултирайте се с професор Трайков. Той скоро го покани. Това е един от най-изявените български специалисти в областта на Паркинсон и Алцхаймер, деменциите въобще. Така че той ще ви каже, в Александровска болница работи. Отидете на консултация при него и не бързайте да плащате. Отидете, кажете от предаването здравословно, идваме при вас, просто за съвет какво да направим. Следващия зрител. Слушам ви. Вие сте. Слушам ви.
Ало? Айде малко по-енергично. Въпросът ми е следния. Да. В България, за да се практикува лекарската професия, зъболекарската, фармацевтичната и така нататък от тези съсловни Така. организации, трябва да си задължително член, за да практикуваш. Въпросът ми е следния. Това задължително членуване не се ли изразява противоречие с Конституцията на България? Да, хубав въпрос задавате. Вероятно сте медицинско лице. Вероятно сте... Този казус всъщност е спорен. Да. Добре, благодаря. Просто може ли да отговори въпросът? Това е много хубав въпрос, защото аз съм го повдигал много често. Край на кращата съсловните организации не са тези, които са дипломирали съответен специалист, които са го специализирали и така нататък. Още повече, че се покачва непрекъснато членския внос и специално Български лекарски съюз няма никаква отчетност къде отива членския внос. Не се знае този членски внос от 20 000, 30 000 лекари по 8 лева всеки месец къде отива. А се чуват слухове за страхотни заплати на функционерите, които работят там. Сега ще коментирам проблема. Да, факт е, че правно регламентираните професии, каквито са медицинската, тази на лекарите по дентална медицина и на фармацевтите, в закон е уредено тяхното членство в съсловните организации. Сега, за лекарите и за стоматолозите коментирам. В закона за съсловните организации има два варианта. Единият е тези, които упражняват медицинската професия, те са задължени да членуват от момента, в който започнат да го практикуват. Съществува и така нареченото доброволно членство. Това са лекари, които не практикуват медицинска професия. Те се водят в отделен регистър, в тях влизат и специализантите, които не са на трудов договор. Сега, дали това противоречи на Конституцията, господина не оказа на кое точно. Не смятам, че противоречи на Конституцията. До някъде тези закони, тези съсловни организации са създадени с цел да съществува един регистър и да се осъществява един контрол върху хората, които упражняват този тип правно регламентирани професии. От друга страна сте прав, че там нередностите никак не са малко. Разбира се, тези въпроси е по-добре да бъдат отправени към някой, който е част от тези структури, но иначе, щом нормативно е уредено по този начин, пак казвам, членството е задължително само за лицата, които упражняват медицинска професия. Възможно е да има доброволно такова. От друга страна, добре би било, ако това съществува просто като съсловна организация, да има възможност лекарите да избират в коя, т.е. да не е само една, точно да така са няколко. Подобен е проблема, нали, и с здравната каса. Да не е само една съсловната организация, така лекарите много по-лесно ще могат да избират кой да контролира и как да се регулира тяхната дейност. Трябва да има прозрачност къде отива този членски внос и за какви цели. Разбира се, не само защото това са страшно много пари. Всеки месец отношение... Български лекарски съюз по 8 лева на човек всеки месец. Това са хиляди членски вносове по 8 лева. А основната дейност на тази съсловна организация към настоящия момент и в последните няколко години се свежда до това да издава удостоверения на лекари, които заминават да работят в чужбина. Точно така и за спорове по националния рамков договор, който обикновено не се изключва даже. Да, виждаме, че в последните години дори не могат да стигнат така до някакво решение, когато се подписва. Така че трябва да има прозрачност. Аз много пъти съм говорил и с доктор Ленков, секретар на Лекарския съюз, и с председателя, с доктор Райчинов по този въпрос. Трябва да има по-голяма прозрачност къде отива членския внос. Едно време и с Кехайов, и с Игнатов, доктор Игнатов съм говорил, първия председател на Лекарския съюз. Хубаво е, ако има такова недоволство от медицинските специалисти, вие знаете, че в крайна сметка структурите в тази организация са така поставени, че те се избират от самите медицински специалисти. Малко повече активност, малко повече информираност в тази посока биха могли да подобрят значително положението на съсловните организации. И изборния процес, там няма да засягам този въпрос, но там също стават големи злоупотреби, но това е друг въпрос, който не касае зрителите. За съжаление, но медицинските специалисти го допускат, защото в крайна сметка те са длъжни да членуват в тази организация и те стават потърпевши на нейните действия. Там са лобита, ако щете, и купуване на гласове, смисъл не с пари, просто с организации, с много сложен въпрос. Следващия зрител, вие сте. Слушам ви. Ало? Слушам ви. Добър вечер, професор Дянов. Добър вечер. Добър вечер, здравейте. За интересното предаване, което сте направили, важно се отказвам.
много се радвам, че се свързвах точно в деня, в който трябваше. Днес бях на ТЕЛК в Стара Загора за преосвидетелстване. Така. От 15 години сега инвалид съм втора група с тежко ревматологично заболяване. Сега, аз като стриктен човек, далеч преди датата на ТЕЛК се подготвих всички документи, които се изискваха по списъка и в петък ме изписаха от ревматологията в Стара Загора, където там ми направиха всички необходими изследвания с резултати, рентгенови снимки, резултати от специалисти. Тоест всичко се бях подготвила. Обаче преди да вляза в ТЕЛК се сетих, че е възможно да ми направят проблем, че ми нося рентгенови снимки на хартиен носител и отидох в отделението, където съм лежала и поисках от персонала да ми бъдат дадени рентгеновите снимки, без да съм компетентна, че така ми беше отговорено в отделението, че съвременните дигитални апарати не произвеждат рентгенови снимки, а само информация направи лекарката ми с някакви са тези рентгенови снимки и какви са тези... По-бавно говорете, нищо не бъде. И по-кратичко. Много бързо говорите, много информация. Отидох в ТЕЛК и се оказа голям проблем това. Отказват да ме преглеждат, няма. Искат рентгенови снимки и толкова съм аз откъде да ги взема, като нямам. А те са ви дали... Ами да не си лежала в тази болница, представете ли си какво отговор? Да, добре, разбрахме. Когато изследванията се дават в дигитален вид, а не е всъщност... Още едно и поредно доказателство за проблем в системата на медицинската експертиза и то чисто организационен проблем. Значи не може да не приемат, в крайна сметка дисковите носители носят същата информация, каквито биха носили и обикновените рентгенови снимки, могат да бъдат разглеждани. Ако това е причината на госпожата да й бъде... Знаете ли защо? Защото в телковете обикновено работят много възрастни лекари, които просто не могат да работят с компютри. Запозната съм с това и да се стигне до там отново част от нормативната уредба така е способствала. Затова никой от младите активни лекари да не желая да работи там. Пак казвам, проблема, ако съществува в тази му форма, която госпожата го каза, просто е недопустимо. И въпрос да научва. Ето, моя баща на 90 години може да пише СМС-и по телефона и да работи с компютър на 90 години. В крайна сметка процеса на обучението продължава докато сме живи. Следващия зрител. Вие сте. Слушам ви. Ало? Слушам ви. Ало? Слушам ви, говорете. Да. Добър вечер. Добър вечер. Имам един въпрос. Ало? Давайте. Че нямаме време. Аз съм пенсионирана акушерка. Така. От 5-6 години съм диспансеризирана за високо кръвно налягане. Така. И преди 2 седмици ми се случи нещо здравословно, някакви стенокардични такива пристъпи имах на сърцето. Отидох при лекаря, при който съм диспансеризирана. И той след прегледа ме назначи коронарография. Така. Ало? Чуваме ви, госпожо, говорете От вас съм чувала, че понякога при някои съмнения да опитаме втори вариант. Така. Отидох при един лекар, когото познавах отпреди в медицинска академия. Извинявайте, може би не трябва да... Давайте. Така. Той ме прегледа много набързо така и ми каза, че нямам показания за коронарография и не бива да отида да я правя, защото има известен риск. Добре, чисто медицински. Медицинския случай по отношение на диагностиката, ако вие имате изявена клиника... Вижте, извинявайте, просто още малко искам да ви кажа. Аз същия ден бях добре и той ми каза да не ходя, обаче аз ми посъветва и да не отивам и в този лекар, при който съм диспансеризирана. Последно, какво искате да кажете? Последно. Искам да ви попитам. Да. Попитах личния лекар, да ме насочи при друг лекар, но той ми каза, че могат след 3 месеца да отида при този лекар. Да, разбрахме. Ето един проблем, който е свързан с информираното съгласие. Чудесно е, че госпожата е потърсила мнението на най-малко 2 специалисти. Второ мнение, да. Хубаво е това. Проблема е, че в процеса, в който те се информирали за необходимостта и съответно за това, че не е необходимо извършването на коронарография, не са били достатъчно изчерпателни,
да В се аргументират Точно в така. информацията, не са съобразили какъв е процеса и виждате до каква степен пациентката е в дилема, дали трябва да се подложи на това изследване. Това е важно изследване, ако тя има индикации Точно за него. така. И Чисто освен медицински няма как да Освен коментираме. това изследване, коронарографията е крайно стъпало в един установен алгоритъм диагностичен. Нали, с ехокардиография, преди това е електрокардиограма. Да. Ако има съмнение, че има оклузия на коронарна артерия, тогава се прави велоергометрия, стрес-тест и чак тогава се отива на коронарография. Така че всичко това нещо в този процес лекар е трябвало да изясни. Пациентката не знаем какво е състоянието и може да е имало някакви Следващия зрител отрицателни може би индикации. последен. Вие сте. Добър вечер. Добър вечер. И аз кратък. През 2011 година, месец септември, минах ТЕЛК за 3 заболявания. Остър инфаркт на миокарда, там с поражение. Така. Пълна глухота на лявото ухо, 100% и гонартроза на двете коленни стави. Така. Дадаха ми 62% за 2 години, точно 5 месеца преди да навърши пенсионна възраст. Така. Изтекаха тия 2 години, повече никой не ме потърси. Отидах, питах, казаха край. Това е. Повече не мога да се явите на ТЕЛК. Подавайте на нова молба. Редно ли е така? Да. Кратък отговор, за да прочета още един въпрос. Смисъл, редно е до такава степен, че е така регламентирано. За съжаление, когато се промени нормативната уредба, се променят и условията. Необходимо е да съберете всички медицински документи, да ги подадете отново и да се явите пред комисия. И последен въпрос, пак приоритет даваме накрая на социалната мрежа. Адмирации за интересната тема. Днес се явих на ТЕЛК за преосвидетелстване, като стриктен човек се подготвих всички документи, които бяха описани в писмото. Зрителката, която се обади с ревматологичното заболяване. Преди 5 дни ме изписаха от ревматологично. Да, това го отговорих. Аз понеже не видях, че става въпрос за ревматологията. Те не се представят, но по начина, по който е започнал въпросът. Добре, завършваме. Нямаме повече възможност за зрители. Виждате ли колко сте полезна? Затова всеки месец по един път ще правим предаване. С най-голямо удоволствие така приемам като своя мисия да повишим правната култура на българското и да помагате общество, за да помагаме случаи. в такива случаи. Още веднъж благодаря за милите думи на всички, които се обадиха. Вярвам, че сме били полезни. Ако имат нужда от допълнителни консултации, да намерят начин да се свържат с мен, с вас. Ще гостувам с най-голямо удоволствие. Вярвам, че темата беше интересна и полезна. По никакъв начин не сме изчерпали. Петрова, сега ми идва, за да ви намират по-лесно, ще направим взаимни линкове в сайта Здравословно.бг с линка на вашите възможности за консултация, включително и онлайн, за да може хората да се консултират по такива по-кратки и несъществени въпроси, по-бързо да получават информация, ще направим линкове. С най-голямо удоволствие ще си сътрудничим, както до сега. Добре. Да сме били полезни. Благодаря ви. Уважаеми благодаря. зрители, благодаря за това, че бяхте с предаването Здравословно. Наистина мисля, че бяхме много полезни и ви обещавам, че тепърва ще изясняваме. Винаги ще отделям по 1-2 дни в месеца и за такива въпроси. Желая ви приятна вечер и останете с програмата на телевизия СКАТ. Всичко добро!